ми брал, човек. Между другото има едно скривалище, дето никой не може да се намери. Под моста. Не може. А! Ой. Ма. Какво? Виждам една диня, една стълбичка и не мога да ги удрям. Къде са? Ти къде си между другото? Connection lost. Времето изтече ми изписа на мене. Да, и на мен ми изписва таймето от ама сега. Защо? Мен много тролите. Много го мразя. Аз влезнах. И аз. Аз отивам към порталчето. Аз Много съм мразя, влез- тъй като крашне сървъра и ни изхвърли. Да, той е... Не мога да разбера защо го прави. Хайде на Паркур Сити. Какво беше той, бе? Пак хайден сик ли? Не, Паркур Сити. Толкова беше. Къде е? Паркур мап. Аз един път... Чай, че не го намеря. Да, видях го. Сити! Да, Сити. Влезе ли? Да, влязъл съм. И аз. Ето ма. Хей, май френд. Хай. Аз па хей. 2, 1. Айде де. Беше дало едно и нещо бъгна са. Представяш ли се, аз сега играя на F5 и представяш ли се да го мина с F5? Не си представям. Аз винаги ме и троляло на едно място. Мен ма троли на това дърво. И на мен. Защото изведнъж почва лак и не мога да скоча. Знаеш го това, нали? Yes! Yes, и на мен, и аз. Пожелавам ти късмет. Добре, аз съм на уния. Тука можеш ли да се удря едно телепортче? Не. По-добре да се свалим до дропъра, може да гледаме. Не да гледаме, ами да играем. Добре, че аз ще го пробвам да го мина на F5. Не, трудно, аз не играя на F5. Чай сега. Аз ще си гледам лицето. Още по-трудно. Аз вече съм... Минах до третия блок, на F5. Дървото обаче не можах да го стигна. Кажи ми като го миниш. Ти минал ли си го този мап? Да. Не съм го минавал мапа, обаче съм стигал до втори чекпоинт. Винаги до втория чекпоинт. Ти знаеш ли, че аз не съм стигал до чекпоинт, че не знам и какво е чекпоинт. Не, също знам да, ама не съм го виждал. Айде стига да е. Аз познай къде съм. Къде си? На уния стълби. Кои стълби? Дете най-много трога. Кои стълби? Усещам, че той ще е нещо с заглавие големите фейлове на скачането. Да джъмпа. Те ще си го кръстя. Това да направи по друг начин. Трябва да не спираш махалото. Един път, като започваш да го видиш наведнъж. Здрасти. Здрасти. Какво правиш долу, бе, човек? Я влизай в караваната. Виждаш какво правя? Какво правиш? Няма къде съм? Ти на колко чанка си го направил? Стига. Ще се изключи тая тъпа музика. FPS-а ли? Не, колко чанка. Кой беше той чънка? Чай да видя. Я кажи какво беше чънк, че аз не съм на английски. Съм забрал, не съм си бутал на стойките от... Мога да ти кажа какво е чънк, трудно не е. Добре, включи се на български и ми кажи. Полето на виждане ли? Там дето е F3, там се вижда колко. Чънка и също в Option се вижда с колко чънка си го нагласил. Ако искаш да ти върви по-бързо, си го направи на максимално най-малко. Ти като снимаш на колко FPS си го пускаш? В апса? 30. Аз го пускам на